Keep on the pavement, please. Как бавничко си закончи тубаво? Гледай го. Какво бяло кончи? Гледай го нищо. Сега си може да спокойно. Ще ги прегна. Аз така мисля. Еми така мисля. Ето ще ги прегна да дърпат. Я ли бавно? Сега ще ги прегна. Сега ще е много интересно. Мина. There she is. Hey, Irene. Oh, she's gonna go. Yeah, she's over there. I see her. Thank you so much.